Добро утро! Вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия Code Health. Останете с нас и днес. В първата част на предаването ще ви срещна с доцент Георги Георгиев, началник на отделението по интензивно лечение към клиниката по анестезиология и интензивно лечение в болница Пирогов. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Доцент Георгиев, нека да започнем с ситуацията в страната към момента с COVID-пандемията. Чухме професор Ангелов, който каза, че се върви към едно по-спокойно протичане, към успокояване на обстановката у нас. Така ли го усещате и вие в интензивното на Пирогов? Много зависи от гледната точка. Всъщност, нашата гледна точка е малко по-особена, тъй като така, Пирогов от самото начало на пандемията работи, може би, с така, най-големия брой болни и критично болни и изобщо COVID-болни. Така че при нас нещата малко са по-убити, вълните се усещат, между тях обикновено няма пълно затишие. По-добре се наблюдават от по-високо тия неща, но едва ли ще свърши това, едва ли ще се разделим с този вирус, както много хора мислят вече, че едва ли ще се разделим мислят. Скоро или едва ли ще се разделим по принцип? Възможно е никога да не се разделим, скоро много малко вероятно, така че това ще е реалност в една или друга степен, просто трябва да се адаптираме към нея според мен. Добре, да ви попитам така, имаше ли критични ситуации за вашето отделение в Пирогов? Кои бяха те? Значи, цялата година от миналия март, когато първия случай в София регистрирахме, едно такова постоянно напрежение и реорганизация. Проблема е, че никой не беше подготвен за това. Всъщност и по света никой не беше подготвен за това. Болниците не са строени за това. Нямат тая структура, нямат тая организация. Така че непрекъснато откриване, закриване на отделения, пренасочване на персонал, създаването на ново отделение е много тежка задача. Трябва да го организираш логистично, да започнеш наново. Цялото време беше много напрегнато. От гледна точка на болни има нещо общо с пиковите на вълните. Определено така около най-тежките моменти може би бяха през ноември-декември и сега през изминалия месец отново, без да е стихвало напълно между тях. Когато много болни постъпват, непрекъснато има нужда от интензивни легла, много така напрегнато за всички колеги, много ни измори. Още миналата година, след първите месеци го бях казал, че хубаво беше да ни даде малко време пандемията да починем. Натрупа съм много умора, натрупа съм много стрес. Но каква е цената? Реалността е такава. Каква е цената, освен умората и стреса, която плащат всички лекари в интензивни отделения, за да овладеят пандемията, за да лекуват най-тежко болните? Всеки плаща личната си цена. Трудно ми е да ви кажа. Натоварването е много и физически, и психически. И така, характерно за тия отделения по цял свят е така, модерния бърнаут синдром. Ако преди бяхме така заплашени от бърнаут, предполагам, че много хора сега са на прага на бърнаута. Просто никой не е пригоден да работи под голямо напрежение, непрекъснато, без почивки. Има ли достатъчно лекари във вашето отделение, достатъчно специалисти? И въпрос на дефиниция е достатъчно. По принцип, за настоящата ситуация достатъчно. Бих искал повече. И интензивните отделения по принцип са едни такива структури, които имат нужда от много повече персонал. В България и в мирно време сме далече от тая реалност. Едно интензивно отделение е философия, структура и много обучени хора. Всъщност, по отношение на сестрински персонал, особено по отношение на лекарски до някъде в някои моменти, хората никога, винаги са били не съвсем достатъчни и същата беше ситуацията. И сега Пирогов като цяло, като анестезиолози, като специалисти, специализанти, анестезиолози, интензивисти, една от болниците с така най-много хора като брой, но беше и много натоварена, така че пак справяме се с наличния ресурс. На какви смени сте лекарите, работещи в интензивното в Пирогов? Значи, нашето интензивно отделение
малко по-особено организирано. В смисъл, в България, доколкото знам, няма много отделения, няма да кажа, че сме единственото да не засегна някой, в които интензивисти работят само в интензивното отделение. Специалността ни е анестезиолог и интензивно лечение, но колегите са на постоянен щат в интензивното отделение и работят там. И покритието е 24 часово с дежурни лекари, т.е. работи се на 12 часови смени с съответните почивки, за да се съблюдава работното време. Така че организацията е 12 часови дежурства, в които си вършите работа по отношението на болните, регламентирана почивка, когато е по-натоварено и не достигат хора, понякога почивките се скъсяват и отново. Тая форма на специализация е продуктивна. В много страни нещата са организирани така, поне в големите болници, големите университетски болници. Винаги е добре човек да се фокусира в една субспециалност повече. Струва ли ви се, че сега тежките случаи на COVID-19 са повече по време на така наречената трета вълна, отколкото миналата година в началото на пандемията или по време на втората вълна есента? Те всички са тежки в реанимациите, които достигат, особено при нашата организация в България. Значи, но повече ли приемате сега, отколкото преди няколко месеца или миналата година? По-тежки случаи беше въпроса. Като тежест не мога да ви кажа, че ми прави впечатление промяна в тежестта. Може би има някаква промяна в демографската структура и тя така зависи до някъде от пиковете и от спадовете между вълните. А след всеки пик започват с по-бавно темпо да се приемат по-възрастни, по-коморбидни пациенти, докато в пиковете на вълните зачестяват така млади хора без много особена придружаваща патология, особено последните два, така ноември, декември и тази пролет, вижда се подмладяване на засегнатите хора, което е лоша, много лоша новина. Първоначалните твърдения, знаете, че първите така неща, които излязоха в публичното пространство, че това едва ли не е един вирус, който засяга предимно възрастни и предимно хора с придружаващи заболявания. За съжаление не е така и протича поне за сега за нас на хазартен принцип. В смисъл не познаваме генетичните основи, дълбочината на промените, които настъпват, така че никой не може да ви каже кога точно и кой точно колко тежко засегна, че бъде. Може ли да се каже, всъщност вие разпознавате ли различни симптоми в зависимост от генетичните линии? Защото сега експерти ни казват, че по-голямата част от болните, от инфектираните с COVID-19 са с така наречения британски вариант, например. Има ли разлика в протичането на инфекцията, когато се стига вече до интензивно отделение? Ви казвам, нашата гледна точка е особена, тъй като ето, примерно, в това отношение разлика имаше в повечето български интензивни отделения, може би, доколкото чувам и колеги, поради недостатъчен ресурс като хора, като организация, си позволявахме да приемем в нашите интензивни отделения само най-тежко болните интубирани пациенти. Пациенти интубирани на апаратна вентилация. Така че ние виждаме в така без голяма разлика еднакво тежки, едни много тежки хора. Така чисто психически потискащото, мачкащото е, че в един момент цялата ви патология става едно и също нещо. Виждаш почти едни и същи компютърни томографии, почти едни и същи рентгенови изследвания, едни и същи драматични промени по отношение на газообмен, на органна функция. Виждам така, трудно е според мен и от тая позиция да видя разлика в тежестта. Това е обект определено на по-големи епидемиологични проучвания. В разлика в симптомите, може би различията, големите, важните различия с новите щамове ще бъдат по отношение на превенцията. Тая надежда, която имахме, че ваксините ще ни донесат една стабилна защита, така започва да се поохлажда. Сърцето и белия дроб ли все още са най-тежко засегнатите органи? Да. И всъщност това си остава една инфекция.
Но ще има всички характеристики на една тежко протичаща инфекция, на това, което сме виждали преди, като прояви на бактериален сепсис, на тежки прояви, на каквато и да е, с по-особена локализация. Белия дроб твърдо, в смисъл това е нещо, което неизменно е най-тежко засегнато като орган. Всъщност, рецепторите на вируса са разпространени на практика в почти всички органи. Много органи допълнително са засегнати към това и една съдова по-скоро болест е от гледна точка на протичането на респираторния дистрес синдром, това, което ме е основната проява, пак така някои неща насочват мисълта към това, че засегната е съдовата страна на белия дроб като газообменник и много осложнения са свързани с тия чести тромбози, за които слушате, наистина ги има много като осложнението с различни локализации. Самата органа недостатъчно засягането на други далечни органи до някъде е свързано с това. Така че си една системна болест в тежките варианти на протичане. Може ли да се определи кои са най-тежките и най-честите осложнения от COVID-19? Тежкото белодробно протичане със сигурност е едно от тежките неща, защото това е едно от нещата, които ни изправи в така много от случаите на прага на възможностите ни. Термина остър респираторен дистрес синдром, който преди това с години сме използвали, който описва най-тежките случаи на засягане на белия дроб в резултат на различни заболявания, затова е синдром. В този случай определено имаше някакъв спор, включително в средите ни, може ли да се говори за респираторен дистрес синдрома или някаква разновидност, която протича по-различно. Напоследък мнението се обединяват около това, че всъщност много не се различава от това, но така по презентацията му на това заболяване, първите му, тежките му симптоми, които водят пациентите в интензивно отделение, действително е един тежко протичащ остър респираторен дистрес синдром. Кога е точният момент, критичният момент, може би, в който пациентът трябва да бъде преместен в интензивно отделение? И от тук и другия въпрос, закъсняват ли пациентите? Често ли идват, когато вече имат затруднения в дишането или поражение по белия дроб? Пак тема, на която еднозначно не може да се даде отговор. Пандемиите, големите пандемии всъщност винаги изглежда са протичали по този начин. Ние го знаем от история и не сме го виждали. Всъщност, така, тия разграждащи обществото събития, които се случват, ние не сме ги преживявали. Същото се случи и сега. Така че мненията са изключително много. Включително на ниво големи експерти в нашата специалност възникнаха спорове, някои от тях доста пламенни. Кога е времето за преминаване към инвазивна вентилация при тия болни, т.е. интубация на трахеята и преминаване към апаратна вентилация по този начин. И това нещо се отрази на всички нива, не само в България. Всъщност и по света подхода все още мисля, че не е достатъчно избистен. Със сигурност във времената преди тази пандемия сме толерирали много по-малко като тежест на заболяването, но така появиха съмнения, че е по-добре да се опитат всякакви неинвазивни опции за кислородотерапия, хайфолоназални канюли, неинвазивна вентилация. Някои така водещи експерти ги защитиха тия мнения, включително и извън България. Така че истината там се търси, няма да я научим скоро, вероятно. Не мога да го кажа с характер на обвинение, идват много късно пациентите. Пациентите идват наистина в много тежко състояние. Истината е, че и по света не е изкристализирало, може би, напълно мнението кога. Кога се прилагат такава апаратна вентилация, например, и кога се стига до интубация? Каква е разликата? Всъщност решението за започване на апаратна вентилация е така едно от най-слабо подкрепените с доказателства решения. Всъщност интензивната медицина, откакто съществува, може да го чуете от устата така на най-видните експерти по света и в големи наши книги и статии, които се занимават с това,
Колкото и парадоксално да звучи, нещата са били в голяма степен субективни. Тоест, имаме един набор от симптоми, от критерии, лабораторни показатели на базата, на която се взема решението, но никога това не е подлагано на големи проучвания, на големи... така под лупата на медицината, на доказателствата, и може би това е причината и за лутането в тая посока. Имаме някакви утвърждени схващания, не само ние, смисъл колегите ми навсякъде по света, за това кога трябва да се подходи, но те никога не са били така упорито подлагани на проучване. Има и обективни причини за това. Просто причините да се стигне до такова състояние са твърде много. Трябва да имаш някакъв резултат от гледна точка на прогноза на резултати, в каква степен тая инвазивна терапия води до подобряване на прогнозата или не. Така че, за съжаление, в едно поле, което е доста субективно, се намеси една пандемия, засягаща много тежко дихателната система. В Пирогов активно се работи сега по изграждането на център, в който да се прилага екстракорпорална мембранна оксигенация. Моля ви, разкажете ни малко повече какво първо представлява тази терапия и кога се прилага? Няма, всъщност няма отклонение по отношение на екстракорпоралната оксигенация от начина, по който се развива специалността интензивна медицина по принцип. Така, общото мнение, въпреки някои вариации, е, че горе до около 60-те години започват да се появяват първите интензивни отделения по света и всъщност раждането им съвпада с една друга пандемия, съвпада с не пандемия, епидемии, няколко големи от полиомиелит в Щатите и в Дания, където изведнъж се налага много пациенти да бъдат вентилирани и медицината посяга към апаратната вентилация като метод за инвазивна поддръжка. Оттам нататък цялата история на интензивната медицина е така едно сътрудничество с технологията, въвеждане на нови такива технологии, проверката им, периоди на охлаждане, периоди на затопляне. Екстракорпоралната оксигенация не е нова като методика. Тя води началото си от апаратите сърце, бел дроп или екстракорпорално кръвообращение, така наречени, които се използват отдавна за извършване на кардиохирургични интервенции. Повечето съвременни кардиохирургични интервенции се налага да се извършват при спряло сърце под екстракорпорално кръвообращение. И методиката има отдавна, минала е през периоди така на ентусиазъм и на заглъхване на този ентусиазъм. Може би възраждането дойде около 2010 година с вълната от гриповете. А в България от кога? Прилага ли се такова лечение? За какво се използва то? Това, което беше тъжно за мен до сега, надявам се да се променя нещо, макар че съм така и с доста страх изпълнен, защото е много организационно трудно събитие, е, че в България широко не беше застъпен. Може би така няколко по-големи кардиохирургични болници използваха екстракорпорална оксигенация във варианта, в който се подпомага основно сърдечно-съдовата система и тя винаги замества и дишането, но обикновено пациенти, които са в периоперативния период около големи сърдечни операции. Вено-артериално ЕКМО, една от разновидностите му, за не много дълги периоди, доколкото ми е известно, и при такъв контингент болни. Широкото използване за подпомагане на дишането, вено-венозното ЕКМО, което така около 2010-та се възроди и започна на доста места в света отново да се гледа с добро око на него. До сега в България не ми е известно да има организиран център, който да извършва. А в Пирогов има? Сега се изгражда? Кога се очаква? Въобще използвате ли го? Не смея да кажа има. Правиме началото на едно доста такова трудно организационно усилие. Всъщност, започваме да се обучаваме и да стиковаме нещата, за да можем да започнем на някакъв етап. Започването на такава програма е свързана с много неща, някои от тях, за съжаление, извън отделна болница, които в България
честно казано, не знам как ще се случват. Това е свързано с насочване на пациенти към такива центрове, финансиране на такива центрове, тъй като това не е ефтино като лечение. Така, изисква много усилия от гледна точка на персонал, за да бъде обучен да работи с методиката. Това те първа ли предстои да се случи във вашата болница? Всичко, да. За което казвате. А за кои болни, за лечението на кои хора ще ви помогне най-вече? Всъщност, това са пациенти, които при които, просто казано, не можем по друг начин да поддържаме дихателната или сърдечно-съдовата или сърдечно-съдовата функция. Но си изчерпали сме възможностите на другите си инвазивни методики. Пациенти, при които апаратната вентилация няма повече възможности. Много е важен подбора на болните. В някои от случаите това е само временно решение. Това важи за много такива инвазивни органоподдържащи терапии. Можете да започнете лечение, само за да установите, че органа, който е заболял, е невъзстановим, че нямате друг полезен ход, не може да направите нещо повече и тогава да заставате пред много тежка морална и юридическа дилема и така нататък. Така че подбора на болните е едната хилесова пета на това, организациите и хората са другата. Всъщност интензивното лечение по принцип навсякъде това има хилесовата пета, в България повече. Свикнах да слушам за машини, имаме толкова вентилатори, имаме толкова от това. Всъщност, ако утре България се окаже, че разполага с 40 000 самолета, предполагам, че няма да се качите да пилотирате самолета. Все пак трябва да има и кой да използва правилно тези машини. Финално, и ще ви помоля за кратък отговор, кога очаквате този ЕКМО център да може да се използва в пълния си капацитет? В Пирогов конкретно. Зависи какво разбирате под пълния капацитет, защото това ви казах, в някои от центровете в Германия, примерно в това проучване, което изтече, Германия има около 200 и няколко, няма да съм точен центъра. Не може да се прилага в помощ на пациентите, това имам предвид. Въпрос на месеци е вероятно и зависи от това как ще се развиват нещата. Във всички случаи няма да скочим безразсъдно в това. Всъщност това са предупрежденията и на всички организации големи, особено в условията на пандемия, да не се бърза, да не се правят нещата с дайте да опитаме и това. В смисъл, трябва да можем да предложим качествено лечение на тия, които могат да се възползват от него. Но усилието е на лице. Мен ме радва факта, че започваш. Надявам се да заприличаме на цивилизования свят в това отношение. Имам надеждата да стане. Имам и опасение, дано да успеем да заобиколим подводните камъни и да се случи. Много ви благодаря. Благодаря за всичко, което правите за пациентите у нас. Доцент Георги Георгиев беше мой гост. След малко продължавам. Останете с нас. Healthy Morning, продължавам. Ентусиасти борят агресията по пътищата по нетрадиционен начин. Луда надпревара 2021 година се организира през май, този път в Костинброд. За инициативата, целта и организацията на събитието ще разговарям с Илко Илиев, който е организатор на Луда надпревара, и Данаил Пенчев, който е главен съдия. Здравейте и добре дошли, господа. Здравейте. Благодаря, че сте при нас. Нека започнем за зрителите, които не са запознати все още. Какво представлява инициативата Луда надпревара и от колко години съществува? Значи Луда надпревара започнахме 2016 година. Това е една моя щура идея, която превърнах в реалност, за която преди да започнем още първото събитие, година и половина само съм правил техниката на безопасност, техническите спецификации и съответно правилата и регламента, тъй като съответно при нас безопасността е най-важна. И в същото време, нали, хората виждат едни брутални сблъсъци, едни хвърчащи мотори, нали, но това е примерно да речем частта, която е шоуто. Шоуто, което е изпълнено от професионални каскадьори, тези, които ми преминават през огън, пламва цялата кола и така нататък. Тоест това е забавната част, с която разчупваме нашето събитие. Иначе самата надпревара, тъй като ние не сме състезание, ние сме шоу. Самата надпревара, която се случва, е от собственоръчно подготвени автомобили. Т.е. те не са направили изцяло автомобилите, а просто са ги преправили, усилили, други олекотили и така нататък. Като целта в тази надпревара не да дойдеш да си щупиш главата, това всеки може да го направи,
да дойдеш и да покажеш едно майсторско шофиране, избягване на тия удари и, нали, съответно ние това нещо го правим с една кауза, която е спри агресията по пътищата, да стане един от нас или иначе казано ела в една контролирана среда и покажи колко мога да си добър. Не е състезание, казвате, но господин Пенчев е съдия. Какво прави главният съдия по време на надпреварата? Не само по време на надпреварата, и много преди надпреварата. Най-важното е, гледам, съставам правилата, видоизменяме ги според това, което виждаме от всяко състезание, за да може да бъдете все по-атрактивни и все по-безопасни за участниците, както и за публиката. Да, и за публиката, предполагам. Както спомена господин Илиев, неговата идея от 2016-та, той, за да я реализира, му трябваше силен екип и аз в лицето на клуба, който представлявам, автомобилен ретро клуб Авангард, сме опитни в организирането на събития и ние се обединихме заедно с него и сега ние сме неговия екип и създаваме това шоу, правиме правилата, правиме го така, че да е интересно, безопасно и всеки път шоуто се надгражда. Не е ли обаче малко парадокс да създавате, да възпитавате спокойствие, стремеж към спазване на правилата на пътя, чрез организацията на такава инициатива, в която шофьорите се записват, за да катастрофират, да се блъскат, да си размазват колите? Преди малко ми показахте кадри на една кола, как изглежда след самото състезание. Това е най-често задавания въпрос. И нормално. Най-забавното е, ми е, когато някой напише такъв коментар във Фейсбук, примерно. Ама как така, хората се блъскат, пък вие имате спри агресията по пътищата. Значи аз пак ще го кажа така. Тази кауза, т.е. ние по един деликатен начин показваме на хората за какво става въпрос в една реална ситуация. Едни реални удари. Едно реално преследване. Т.е. пак казвам, тук целта е да останеш на ход, да си последния оцелял. Т.е. тук ти трябва да бягаш от колите, ти трябва да знаеш как да ги избягваш тия удари. Не, значи всеки може да отиде праз първи удар и колата да приключи. При нас не е това целта. При нас целта е да можеш да оцелееш. Затова и съответно е тази надпревара. Лично аз съм виждал много деца как казват: тате, тате, виж, това е удар с 20 км, а какво ли ще удар с 80? Съвсем реални са ударите, казвате. Да. Как осигурявате безопасността на всички участници, на всички хора, които са зад воланите, дори на публиката, казахте вие? Самите автомобили, преди да се появат на арената, ние имаме информация за тях, когато са правени от самите участници. От време на време ги контролираме, за да може те да нямат остри краища, да не излизат много от параметрите, така че да са безопасни при удар. Освен това, в случаите, в които пък ние предоставяхме автомобили за участниците, подсигуряваме най-важното — шофьорската врата и страната на самия водач, за да може при удар да има такива обезопасени тръби, железа, които да спират кинетичната енергия на удрящия автомобил. Освен това, стъклата се махат, за да не при удар, да, като се щупат, да не порежат участника. Така, за публиката обезопасяваме с буферни зони. Първия кръг е буферна зона от гуми, които са сплетени по специален начин, така че когато автомобил, който вече изгубил управлението си, се сблъска с тях, той да се оплете, да му се намали до толкова скоростта, че почти да не стигне до втория кръг на буфера, където са оградите, и оттам вече е публиката. Така че за този момент, от толкова много състезания, проведени от 2016 насам, нямаме инцидент с участник от публика. Слава Богу, дано и да няма. Кажете ни как протича организацията сега в така по-специална, по-извънредна обстановка по време на пандемия? Ами, какво беше? Всички сме на стендбай, значи стоиме и чакаме. Тъй като, виж сега, по принцип, съответно за тази година говоря, ние си имахме един проект за дати и, нали, кога да се състоят тези събития. Но това, че в момента точно така сега точно се разхлабиха мерките, стана малко деца вика като по поръчка. Нали.
Не сме медиуми, не можем да предричаме кога ще ни отворят или не, но истината е, че примерно мога да говоря за миналата година, тъй като тази година определено съм много по-подготвен, тъй като при цялото това, при цялата тази карантина работех главно от вкъщи, т.е. подготвяхме като цяло електронните реклами и така нататък, което съответно беше силата точно тогава, тъй като всички хора си бяха вкъщи. Т.е. ние хванахме един подходящ момент, но вижте, за миналата година беше много по-така екстремно, тъй като буквалния смисъл ни отвориха и организация, която е права за 5 месеца на едно събитие, защото това е една зверска работа, нали, да се организира и да се случи това нещо, трябваше да направя за 30 дни. И тогава беше просто всичко едно лудотичане, нали? И въпреки това, че бяхме на ново място в Костинброд, тъй като сега винаги в София са били, изключвам другите две локации, на които сме правили, на морето и северо-западна България. Тоест, бяхме на нова локация, ново място, епидемична обстановка, нали, и каквото кой, пак имахме 3000 души на ден. Тоест, ние имаме едни, как да го кажа, едни 2000 души ги имаме, които буквалния смисъл може да вали, може да падат топли камъни, те са рядом с нас. Да. По колко участници най-много могат да се включат за един ден в преварата? Нямаме ограничение на участниците. Може би ако отидат към 80-100 ще се затрудниме. Но до сега не сме имали такава цифра. До сега по-скоро сме стигли до 40 автомобила. Именно заради това сега от тази година въвеждаме още едно правило, че организатора има право да изменя правилата според обстановката. Тоест, когато ни дойдат в деня, да кажем 40 автомобила, които да участват, съответно ние трябва да направим по-масови битки, да участват повече на ден, защото разполагаме с едно време от около 3 часа, в което трябва да е шоуто, и горе-долу така трябва да ги разпределиме, че да се унищожат за тези 3 часа. Ако са по-малко, вече минаваме на тип боксьорски битки, един срещу един, където не е нужно да се унищожи противника, а чрез майсторско шофиране и точно нанасяни удари се печелят точки, които може да се победи само по точки, без да си унищожиш колата. 3 рунда по 3 минути и накрая победителя по точки печели. А в същото време другата кола не е унищожена. Така че това е според участниците, ние си варираме. Според участници, според терена, значи примерно да, отиваме на терена? Ново място. Тук изпреварихте въпроса. Ами, значи терена по принцип е всеки път е така. По принцип, главното и основното, че трябва да сме на пръст. Така. Това е основното. Оттам насетне вече какво може да промениме е според зависимост от терена, на който ще бъдем. Примерно да речеме в Арена Армеец, като правихме събитието. Там нямахме много варианти, тъй като си в зала. Нали, след едно направено такова събитие, установихме, че едно такова събитие определено не е за зала. Тъй като в цял свят има само 3 такива зали, които са подходящи за автомобилни събития. Поради проста причина, че навсякъде вентилацията е вкарва отдолу и изкарва отгоре. А това е тежък дим и той стои ниско долу. А такива с обратното са само 3 в цял свят. Така че е доста трудно това нещо. Отделно дето хората наистина много повече им харесва, когато е навън. Сядат си, хапват си кюфтенца, кебапчета, сладоледи децата. Нали, така навън, онази обстановка. Нали, такова. И не си ограничен, нали, като в залата. Където го правиме тук, примерно в София на около Връстен път. Тук, примерно да речеме, променяме от време на време терена. В същото време слагахме едни големи попивки, мисля, че се казваха, за професионалните каскадьори, които скачаха с моторите, което хората са го виждали само в Night of the Jump. Нали? Така че при нас, нали, ние ги тия неща малко ги споразависи от събитието. Примерно в Криводол правихме едно събитие. Там е на професионална писта за суперкрос.
Тоест там самата писта е много по-различна. Имахме препятствие, осморката на смъртта, имахме едно такова short track distraction, т.е. На една по-къса писта се правеше това нещо. Идеята, пак казвам, не е просто да си напълно подготвен. Т.е. ти, нали, вие когато си шофирате по улицата, вие да, нали, знаете, че карате по един асфалтов път. Е, в България не е толкова асфалтов, нали, с тия големи дупки. Зависи от път. Да, точно. Значи, дори по пътищата, като си карате, пак трябва да сте готови за каква ли не е ситуация да ви се случи. Значи, всъщност цялото събитие, надпреварата, като надпревара, е съпроводено с други високоадреналинови събития, на които публиката става свидетел. Точно. Какви значи, ще бъдат да тази шоу. Година? И сега е момента да кажем. Тази година ще го проведете три пъти. Три събития се провеждат, първото от които е на 15 и 16 май в Костинброд, както анонсирах и в началото. Кажете другите кога са? 17 и 18 юли в Перник. Там ще бъдем за първи път тази година, но просто имаш голям интерес, нали, от целия район там, въобще надолу и Южна България. И приключваме финала на 25 и 26 септември. София, околовръстен път, Симеоново, и тогава вече ще се избере пък, нали... Да, идеята е да ги обединим тези три събития и да има общ победител от всички тях. Тоест да не е само регионално, а примерно участници, които участват и в трите, по някакъв начин ще им направим като събиране, да не го кажем точки, защото това не е шампионат, но по някакъв начин ще им даваме определени... класирания, които, когато се върнат в общо, накрая победителят от трите, който има най-много събрани, ще вземе така голяма награда. Ще бъде шампион за годината. За годината. Нали? Значи, вижте, ние сме единственото автомобилно събитие, което дават награда. Истинска, реална. Нали? Защото повечето вземи тази купа, каква е да ти стои вкъщи. Чисто ново АТВ е тази година. Предишни години давахме автомобили. Да, подарявали сме автомобили. А защо 6 години, ако сте стартирали 2016 до 2021? Защото време и 16 и 21. А, ясно. Да, добре, окей. Да. Okay. Добре, кажете ни сега, тъй като видяхме подпален автомобил. Мачкаха се автомобили също така. Това са професионалните каскадьори, които имаме от страната и чужбина, които ги каниме за въпросно събитие. Това е частта, която разделя самите битки. И иначе казвам, това е моментът, в който забавляваме публиката. Нали? Което е нещо различно, като всеки път вкарваме различни неща. Примерно тази година ще имаме боулинг краш или едни такива наредени коли прави, през които ще минава кола отдолу, блъска ги, хвърчат на по 15-20 метра те автомобили. Ще бъде буквално смисъл като боулинг с топката, като хвърлите, как хвърчат кеглите, така ще хвърчат и колите. Това предполагам, че е голямо шоу за публиката. Вие обаче допускате и деца дори под 7 годишна възраст. Значи ние, без да привличавам, мисля, че над 30% от публиката ни е деца. Тоест, много е специфично. Хората си мислят, че ние сме автомобилно събитие и си мислят, че при нас идват едни 20 годишни запалянковци с едни BMW-нца от по 500 лева, дето скачат по дискотеките. Не. Значи, нашата публика е децата и техните родители. Ние имаме една много интелигентна публика, една много хубава публика, значи при нас няма... Знаете ли, трябва да дойдете, усетите самата обстановка, самото такова... Хората, примерно 2017-та, като правихме първото събитие в Люлин, значи първият ден ни уби от дъжд, ние имахме 1700 души по вход, което означава, че са били със сигурност повече. И единия, тъй като има много голяма публика, която е на оградите. От оградата до гумите, които са, това е една голяма сейфти зона, която е 7-8-10 метра и примерно един от автомобилите така завъртя много близко до това, при което виждате как хвърчи кал, ама едно такова обилно количество кал хвърчи към публиката. Към публиката. Да, и аз очаквам вече, нали, как хората ще почват, не знам какво си те застанали отдолу и викат, ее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 еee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 
Децата са силно впечатлителни и така даже има информация от тяхни родители, че след надпреварата седмици наред си ги разиграват ситуациите с количките, имат си дори фенове. Ние две години даже правихме така кампания, самите автомобили, които подготвяме, да са направени във визии, примерно с рибката Немо, с колата на Батман, с този клоуна от То и такива други различни герои. И те почват да имат така любимци, рисуват ги. Даже в училища имахме такъв конкурс за детски рисунки точно на такива коли. И доста интересни идеи дори получихме от децата. Те са много ентусиазирани от това събитие, тъй като колите и са шарени, и се блъскат, и това нещо, което го виждат на детските, в случая при тях става реално. Привличат им вниманието. Кажете ни, имате така наречената борба на марките. Какво означава това? Кои марки коли се борят? Как става това? Има една, нали, в автомобилните среди, особено при мъжете, нали, там има едно вечно мерене на, там, на носовете им, примерно. Има винаги едни забавни закачки. Примерно, защо се използва клечката за маслото на BMW-то? Това е зимата, като падне сняг. Вадиш клечката, забиваш и в снега. Ако е на мин, излизаш. Ако е на макс, си оставаш къщи. Нали? Та, иначе казано, винаги има едни подигравки и майтапи с автомобилите. Виж го тоя са с тая френска такова, или е тоя са с тая италянката, или примерно за BMW-тата, че зимата не ги изкарвали, или за... Нали, винаги има едни такива майтапи, коя марка е по-добра. И тъй като по сега принцип... Сега ще да покажете коя е най-здражлива. Не, може да кажем от опит, тъй като професионалните автомобили, те доста се различават от това, което е основният автомобил. Те са наварени, подготвени, но в случаите, в които сме предоставили коли, които само са обезопасени и нищо друго не е направено по тях, японските и руските автомобили най-много се доказаха, че са издръжливи без допълнителни подобрения по тях. Това ви го казваме от десетки счупени коли и много състезания. Не. Не чак толкова. Да не обидиме някой от феновете, но... Аз това, което мога да кажа е, че може би, не може да се каже точно коя марка е по-добра, но по-скоро по-старите автомобили, те са много по-упростени направени и съответно те са правени наистина от желязо, така докато повечето нови са много пластмасови. Дори двигателите са им от едни смески, които не е метал, нали, и съответно по-малко издържат. Да, колегата е прав, че старите руски машини, нали, определено така издържат повече, но... Действащия шампион в момента е Лада. Да, да. Добре. За миналата година, но примерно тази година имаме включване на хора, които искат да дойдат и да участват само с стокови автомобили. Тоест, както излязва колата от завода, по никакъв начин да не бъде преправяна, усилвана, съответно само да си подсигурят вътрешната безопасност, нали, и да участват с това. Тъй като наистина го има другия момент, че когато са прекалено много усилени, тип танкове, да, тип танкове и така нататък, не се получава онова шоу, в което му пада калника или бронята и така нататък. Интересно, при това, че видяхме на част от снимките как изглеждат автомобилите след надпреварата. Много ви благодаря за гостуването при нас. Пожелавам ви успех. Припомним отново датите на сега предстоящото най-скорошно състезание на 15 и 16 май в Костинброд. И разбира се, дано това да възпитава, след като имате и зрители деца, най-вече от тях, това... Както казахте, в контролирана среда да се прилагат тези експерименти, но не и на пътя. Аз искам да отправя и едно съвсем послание. Съвсем накратко, защото да, към вашите зрители. Този уикенд, 15-16, да бъде за тях изцяло автомобилен и след като дойдат на събитието на Луда надпревара в Костинброд, то свършва към 7. Оттам имат достатъчно време да стигнат до Националния исторически музей, където в Европейската нощ на музеите ще представим културно събитие с ретро автомобили, конкурс за елегантност, напълно безплатно, така че нашия екип и феновете ще се пренесем в коренно различно събитие
каниме всички да направят този контраст в уикенда. Страхотно. Много ви благодаря за гостуването. Благодаря ви, че отново избрахте Code Health TV, Healthy Morning. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко ново, свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.